Целта на тази лекция е да ви представя кратка история за това как се е развило разбирането за един феномен, който всички са запознати като светлината. Както можете да си представите, идеите ни за това датират още от... Може би от преди да сме имали какъвто един начин да документираме и нашите идеи. Още в древна Гърция имало предложение, че нашето зрение се обяснява с орган, който е запален от боговете в очите ни. И този орган излъчва нещо, което по някакъв начин докосва предметите около нас. Което, разбира се, е малко странна идея, защото тогава ще не виждаме тъмното. По същия начин има друга идея, че има някакво странно взаимодействие между лъчите, които излизат от нашите очи и между лъчите, които идват от да кажем, слънцето и свещи около нас, звездите около нас. Това е идея, която е предложил Евклид, който най-вероятно всички са чували за него. Тази идея също експериментално е доста лесно да се опровергае. Ако е така и наистина излиза нещо от очите, което трябва да се докосне и да взаимодейства с нещата, които излизат от, да кажем, звездите, защо нощно време, когато си отворим очите, виждаме звездите веднага? Очевидно има нещо, което не е обяснено. По-късно се появяват най-различни теории за това как светлината се отразява, как се пречупва, как минава през различни материали. Както всички знаете, лещите и... Чакаме ли някакво? Ами добре, значи аз не мога да чакам вечно, беше 2:30, така че да. Докъде бях? Да. Развиваме някаква теория за това как работят лещи. Имаме очила, можем да палим огън с лещи, когато се постигаме слънчева светлина. И хората са започнали да мислят това какво е наистина това. Почва да се появява някакъв вид наука. И особено около 17 и 18 век, когато се появяват хора като Нютон, които в някакъв смисъл революционизират нашето знание за познанието ни за света около нас, те излизат с различни теории за по-голямата част от феномените около нас. Двете основни теории, в които съм се съсредоточил тогава, са теориите, че светлината е направена от малки частички или че светлината е направена от вълна. Идеята за частичките, основният поддръжник на тази идея е Нютон, която идея е ясно къде е вдъхновена. Това е идеята за атомизма от древна Гърция. Защото още в древна Гърция философите предлагат, че целият свят, цялата материя и всичко е изградено от малки неделими частички и оттам и самата думичка атом, която идва от гръцки. И превод значи нещо като неделимо. Нютон твърди, че единственото нещо, което може да обясни всички феномени, които виждаме. Между другото, отзад чувате ли ме? Чух не. Добре. Значи трябва да използвам това. Така. Само да го размотаем. Така, тук. Интересно е как ще пише с една ръка, но няма значение. Така по-добре ли? Сега всички ли чуват? Добре. Нютон твърди, че единственото нещо, което може да опише явленията, които виждаме, е теорията за частички. Едното от нещата, един от аргументите, които той казва, е, че видимо светлината се движи като лъчи. Всички са виждали лъч светлина, който идва от Слънцето и минава през облаците. Всички са виждали лъч светлина от Слънцето, който минава през прозорците и осветява прахта във въздуха, да кажем. Той твърди, че вълните не се движат по този начин. Единственото нещо, което може да обясни това, е теория, в която светлината е описана като частичка. Той твърди, че тези частички нямат маса, съответно не се привличат от Земята, не се привличат гравитационно и винаги се движат в правилно. Един от основните феномени, който трябва да се опише,
от една теория за светлината е едно от най-старо познатите неща, което е пречупването на светлината. Което можем да си го представим последния начин. Ако тук примерно имаме въздух, тук имаме вода. Ако по някакъв начин изпратим лъч светлина от въздуха към водата, можем да видим, че лъчът светлина се движи в права линия, докато е във въздуха, и в права линия, докато е във водата. Обаче има някакъв ъгъл на пречупване. С това се обясняват всякакви ежедневни явления, като това, че един басейн може да изглежда доста по-плитък, отколкото наистина е. И Нютон обяснява това последния начин. Нютон казва ми хубаво ден, светлината е изградена от някакви малки частички, които по някакъв начин взаимодействат с частичките във въздуха и във водата. Когато лъча светлина е някъде дълбоко във въздуха или дълбоко във водата, примерно тук и тук, това взаимодействие по някакъв начин е еднакво от всички страни и заради това лъча се движи в една и съща посока. Той няма да завие наляво или надясно, защото няма някаква предпочитана посока във въздуха или във водата. Всичко е еднакво навсякъде. Обаче той предполага, че близо до преход между въздух и вода има някакъв съвсем малък интервал, където светлината не се движи праволинейно, а на частичките на светлината действа някаква малка сила, която сила е перпендикулярна на повърхността. Тоест тази сила, по някакъв начин, ако се приближим до това тук, по някакъв начин изблъсква лъча и го огъва. По непрекъснат начин, просто лекичко го огъва. Той твърди, че това е единствен начин да се опише това явление с частички. Не е трудно, и дори е сравнително лесно, ако предположим, че светлината се движи с някаква скорост, примерно V въздух тук. Въздух и вода почва с нещата буква, това е малко тук. V1 тук и V2 тук. И ако отбележим тези ягли като алфа и бета, сега всички осмокласици ще ме извиняват, но ще използвам синус. Много лесно може да се покаже, ако нито не прав и наистина съществува някаква сила, която променя вертикалната скорост на светлината, много лесно може да се покаже, че синуса на един ъгъл към синуса на другия ъгъл е обратно пропорционален на отношението на скоростите във въздуха и във водата. По друг начин казано, Нютон казва във водата, тъй като може да забележи този върху мънче. Нютон казва във водата светлината се движи по-бързо. Което на всички в момента им е известно, че това не е така. Но по това време не е имало никакъв начин това да се определи. Алтернативната теория по същото време, значи това е Нютон. Това е Нютон. По същото време, Хюйгенс е поддръжник на теорията, че светлината е направена от вълни. Светлината сама по себе си е вълни. Не говори вълни в какво, защото както всички знаете, по принцип вълните са вълни от нещо. Те са вълни в нещо. Примерно, когато хвърлите камъче в езеро, виждате как повърхността на водата се движи. Това е някакъв вид промяна на повърхността на водата. Така че нещо, което наистина се движи, е водата. Същото е примерно с въздуха, звуковите вълни и така нататък. Идеята за това, че светлината е вълна, датира доста отпреди Хюйгенс. Мисля, че един от първите поддръжници е Декарт, който сравнява светлината като вълна с звукови вълни. И той обяснява това пречупване отново по същия начин с това, че светлината се движи по-бързо в по-плътните материали, по същия начин както звукът се движи по-бързо в по-плътните материали. Това е факт, който е бил известен по това. Ако следваме идеята за вълни, се оказва, тук ще напиша Хюйгенс, се оказва много интересно, чисто съвпадение, че отношението на синусите на ъглите е точно обратното това, на което Нютон предвижда. Тоест, по друг начин казано, Хюйгенс казва,
Не. Светлината се движи по-бързо във водата, светлината се движи по-бавно във водата. И заради това прави това нещо. Нютон, разбира се, до смъртта си не е убеден. И двете теории остават. Никой не е сигурен светлината дали е частичка или е вълна. Всякакви други феномени като дифракция, т.е. разлагането на светлината през призма, нека да кажем, и така нататък се обясняват еднакво добре от двете теории. Двете теории са били неразличими по това време. Спрямо експериментите, които те са могли да направят. Нали, разбира се, това значи, от една страна, това не значи, че нито една от двете е вярна, тъй като двете очевидно си противоречат, така че поне едната е грешна. За първи път резолюция на този проблем се появява през 1801 година, когато Юнг прави известен си експеримент с интерференция на светлината, който експеримент аз дори мога да го начертая. Мисля, че не е особено сложно. По-голяма част от вас най-вероятно са го виждали. Но искам да го обясня, тъй като много голяма част от вас най-вероятно не са го разбрали. Идеята е следната. Имаме някаква светлина, която идва да кажем Слънцето и я прекараме през малък процеп. След което от другата страна на този процеп, симетрично, имаме два други малки процепа. И отзад имаме екран. Ако светлината се държи като частички, като топченца, които по някакъв начин, които имат нещо произволно в движението си, примерно, представете си, ако вземем една тофа тенис топки и просто ги хвърлим спрямо в този процеп. Някои от тях ще отидат там, някои ще отидат там. Част от топките ще минат през тези два процепа и ще продължат натам, права линия. Тъй като скоростта им не е точно определена и процепите са с все пак някакъв крайен размер. Тук ще получим много топки, тук ще получим много топки. И на всяка едно място няма да има топки. Примерно ето тук очакваме да няма топки. Ако аз седа тук и хвърлям тенис топки, а вие седите тук, ще се чувствате абсолютно безопасно, че някак да ви удари с тенис топки. Абсолютно същото. Обаче вълните се държат по различен начин. Ако пуснем вълна, и това експериментът може да се направи много лесно с водни вълни. Такива прегради могат да се направят на пътя на вълни по повърхността на водата. Това, което се получава, е, че вълните излизат от този процеп такъв сферичен начин или окръжности, ако си мислим просто двоизмерно за цялата картинка. От тук също. И вълните се наслагват по интересен начин отзад на екрана, който интересен начин е такъв, че точно отзад, ако си представим, че това е повърхността на вода, точно отзад, между тези двата процепа, водата почва да се клати изключително много. Тук получаваме, ще направя отзад едно, това е частички, това е вълни. Тук отзад получаваме страшно много движение във водата, което точно отстрани е оградено с регион, където водата почти не се движи. Регион, където отново има много движение на водата и отново тихи региони и така нататък. И това продължава теоретично до безкрайното. Така, очевидно, много лесно са различими, много лесно различим този експеримент, как на частички и вълни. Единственият проблем е, че тези дупки трябва да са изключително финни, в повечето случаи трябва да внимаваме точно каква светлина използваме и така нататък. Така че експериментът не е нещо, което е можело да се направи по времето на Нютон и на Хюгенс. Експериментът е направен в 1801 година и той категорично доказва, че светлината се държи като вълна. По друг начин казано, той вижда това на един екран. Между другото, това е нещо, което дори можете почти да си направите самички с листа хартия с дупки в тях. Почти се получава с слънчева хартия, но почти. Ако имате лазерче, се получава много по-добре. С лазерче дори може да не използвате дупки, а да използвате, примерно, косми в главата си. Върши прекрасна работа. Изглежда очевидно парадокс е бил разрешен по това време. Светлината е вълна. Добре ден. Вълна на какво? Водни вълни, водата се движи. Звукови вълни, въздуха или да кажем паркето.
ако звукът се разпространява през Земята, се движи. Какво се движи в този случай? Има най-различни идеи и една от най-разпространените идеи е била така наречената идея за етер, което е някакво странно вещество, което е навсякъде около нас, малко като въздуха. Няма как да се отървем от него и сега се разпространява като вълни през това странно нещо. Добре. Хубаво, вълна. Разпространява се през нещо. Ама вълните по принцип разпространяват с някаква скорост. Сега изглежда доста мигновенно. Наистина ли е мигновенно? Тоест, ако светнем с фенерче тук, наистина ли веднага ще се види светлината в този блок и там? Основният проблем за този въпрос е, че светлината, наистина светлината се види с крайна скорост, скоростта на светлината е изключително висока. И не е нещо, което е можело да се... Не е нещо, което е могло да се направи експеримент чак до 19 век. Обаче, един изключително хитър астроном, на име Рьомер, е забелязал нещо странно в орбитата на единия от спътниците на Юпитер. Значи, ако си представим сега, ако тук е Слънцето, значи това е Слънцето, и нека да кажем, че това е орбитата на Земята. Ето тук, примерно, това е Земята. Да кажем, че някъде ето тук е Юпитер. Най-вътрешния, по това време, това се случва някъде втората половина на 17 век. По това време са били известни четирите големи спътници на Юпитер. Най-вътрешният от тях, който се казва Йо. И да кажем, че има някаква орбита, нещо от този сорт. Вижда се с просто око, не с просто око, през телескоп. От телескоп по това време се вижда спокойно. Както можете да си представите, Юпитер хвърля някаква сянка зад себе си. И това, което човек може да прави от Земята, е да седи и да наблюдава Йо, който много ясно е точно на какво разстояние от Юпитер, така че няма как да го сбъркаш с някой от друг от пътниците на Юпитер. Може да наблюдаваш кога, примерно ако Земята се намира тук, може да наблюдаваш и Йо се движи в тази посока, може да наблюдаваш кога Йо излиза от сянката на Юпитер. Тоест в един момент Йо просто се появява. Не точно зад Юпитер, е малко по-встрани, тъй като сянката на Юпитер е малко встрани. Слънцето все пак не е там, където е Земята. Можеш да засичаш времето между появяване. И това е някакъв вид сметка, някакъв вид наблюдение за орбитата на периода на Йо. Интересно нещо, което Рьомер забелязва, е, че от време на време периода на Йо е някъде около 42 часа и половина. От време на време изглежда, че Йо се върти малко по-бързо, от време на време изглежда, че се върти малко по-бавно. По това време е известна теорията на Нютон за гравитацията и всичките и въртенето на планетите около Слънцето и на спътниците около планетите, всичко това е било известно и ясно. И имало доста добри сметки за това. Така че той е бил сравнително убеден в сметките си. И е търсил някакво обяснение за това, защо понякога Йо се върти видимо малко по-бързо, това се върти видимо малко по-бавно. Нещо, което е било познато по това време, е точно каква е орбитата на Земята и каква е орбитата на Юпитер. Това, което е забелязал случайно, е, че нека кажем, че Земята се върти в тази посока. Когато Земята е тук и се приближава към Юпитер, периодът е по-къс. Когато Земята е тук и се отдалечава от Юпитер, изглежда, че Йо се върти по-дълго време около Юпитер. Няма никаква логика. Неговото обяснение на този феномен е, че нека кажем, Земята е тук. Когато Йо излезе веднъж от сянката на Юпитер, се излъчва някаква светлина, която трябва да пропътува до Земята. След едно завъртане на Йо отново излиза от сянката на Юпитер и се излъчва нова светлина, която ние искаме да видим. Обаче, тъй като Земята се движи в тази посока, светлината трябва да стигне не просто до там, където е била Земята, където сме направили първото наблюдение, а до там, където Земята е сега. И по този начин той е успял да покаже, че експериментално, че светлината би трябвало да има крайна скорост.
Дори използвайки изчисления за размера на орбитата на Земята и размера на орбитата на Юпитер, той е успял да предвиди, ако си спомням правилните числа, че Светлината би трябвало да има такава скорост, че да преминава диаметъра на орбитата на Земята за някъде около 22 минути. Или 21 минути. Както всички знаете, Земята е някъде на около 8 минути. На 8 светлинни минути от Слънцето. Тоест на Светлината и трябват 8 минути за да стигне от Земята до Слънцето. Съответно минават през диаметъра на орбитата някъде за около 17 минути. Което за 17 век хич не е зле, между другото. Той е казал, че е около 20 на минути и истинското число е около 17. Това се оказва изключително точно изчисление. Интересно е, че никой не му е вярвал по това време. Те ще кажа, да бе, Светлината се движи с крайна скорост. Да бе, със сигурност. В крайна сметка хората се убедили, може някъде 20-30 години по-късно, когато са забелязали някои други странности в поведението на звездите в небето. И по този начин е установено, че скоростта на Светлината е крайна. Обаче с някакво недиректно... Да не свърши учебния час. Супер! Така. След 10 минути ще направим малко почивка. Така, докъде бях? Да, така. Въпреки това наблюдение, не сме имали по това време някакъв лабораторен експеримент за скоростта на светлината. Вече ги чакам по-добре да се тръгне. Да, ще изчакам. Е малко неудобно с този микрофон, но... Така. Готови ли сте? Перфектно, така. Къде бях? Да, скоростта на светлината, да, така, прекрасно. Очевидно това е някаква скорост, според неговите сметки, това е някаква скорост, която е изключително бърза. Наистина скоростта на светлината е някъде около 300 000 км в секунда, което значи, че обикаля Земята някъде около 5 пъти в секунда. Това е много бързо. Изключително бързо. Няма как да светнеш на някакви штуки, от друга страна с часовник да чакаш да светне в енергия. Това просто няма да стане. Така че, лабораторен експеримент за измерване на скоростта на светлината изисква някакъв много хитър дизайн. И някъде около средата на 19 век, доколкото това беше 862 година, не го виждам там, няма значение, Фуко, който всички знаете Фуко от махалото на Фуко, и един друг, който се казва Физо, измислят изключително хитър експеримент за измерване на скоростта на светлината. Който експеримент е следния. Взимаме някакъв лъч светлина и го отразяваме в едно огледало, което огледало е сложено на ос. И това огледало се върти. Да кажем, светлината се отразява някъде в тази посока. И на много голямо разстояние тук, да кажем примерно 20 на метра, има едно мъничко огледалце. Което разбира се, за да може тази светлина да се отрази в това мъничко огледалце, това огледало, което се върти около оста, трябва да е точно в точната позиция, така че да се отрази там. Светлината от това огледало се отразява обратно и се връща към огледалото по същия път, по който е дошла. Обаче, за времето, за което светлината е минала между това огледало и горното огледало, това огледало се е завъртяло мъничко. Съвсем мъничко. Нека кажем, че се върти изключително бързо. Така че се е завъртяло съвсем мъничко и примерно застанало ето тук. Което значи, че сега светлината ще бъде отразена някъде насам. И няма да се върне там, откъдето е дошла. Което е изключително хитро. Това, което ние можем да измерим сега, е ето това отклонение. Ако знаем с каква скорост се върти огледалото и знаем всички разстояния, знаем колко това разстояние и знаем това разстояние, спокойно можем да сметнем каква е скоростта на светлината.
Това, което те са направили този експеримент и наистина установили са, че колкото по-бързо въртят огледалото, толкова тази точка се качва по-нагоре, както човек очаква, защото ако се върти по-бързо, ще се измести на по-голямо. Ще се завърти повече за времето, което светлината отнема. Съответно, ако пратиш това огледало по-далече, тази точка също почне да се движи нагоре, защото отнема повече време светлината да мине това разстояние. И това е първият лабораторен експеримент, който наистина категорично установява, че светлината се движи с крайна скорост и на всичкото отгоре дава някакво приближение за тази скорост. Не помня точно колко точно са оцелили истинското число, но със сигурност не са били далеч от истината. Този експеримент също дава възможност и за нещо друго. Ако помните това, което ви говорих преди малко за пречупването на светлината, имаше две обяснения за това. Или светлината да е частичка, или светлината да е вълна. Както помните, ако това е скоростта, ако това е въздух и това е вода, имаме, че този ъгъл тук просто експериментално е по-малко този ъгъл тук. Зависимо от това дали е частичка или вълна, има различни обяснения за това защо светлината се пречупва по този начин. Нютон твърди, че скоростта в вода е по-голяма от скоростта във въздух и заради това светлината се пречупва. Хюгенс твърди обратното, че светлината се движи по-бързо тук, отколкото тук и заради това се пречупва. Този експеримент ни дава абсолютно директен начин да проверим това. Просто слагаме една туба с вода тук и виждаме тази точка дали отива нагоре или надолу. Ако светлината се движи по-бавно през водата, очевидно ще отнеме повече време да мине разстоянието от тук до тук и обратно, отколкото ако водата няма там. Съответно тази точка ще отиде нагоре. Ако се движи по-бързо, разбира се, ще мине това разстояние по-бързо, огледалото няма да успее да се завърти на толкова голям ъгъл и тази точка ще отиде надолу. Категорично този експеримент установява, че светлината се движи по-бавно във водата и това общо взето е последното неопровержимо доказателство, заедно с експеримента на Юнг с интерференцията, че теорията на Нютон не може да обясни това, което виждаме за около нас. Цялата идея за всички тези неща беше да ви покажа как една теория, която дори да изглежда добре на хартия, която е теорията на Нютон, може да опише всичко, което се знае до един момент, може в един момент да се окаже абсолютно и тотално грешна, само след няколко елементарни експерименти. Както вече знаем в днешно време, светлината се движи малко като вълна, но се държи малко като частичка, наистина е нито едно от двете. Но всички тези експерименти са изключително добри доказателства и на практика показват към края на 19 век, че наистина светлината е вълна. И тогава това е било основната теория за същността на светлината. Сега мисля да направим една 10-минутна почивка и който няма час или иска да остане. След това можем да говорим малко за теорията на относителността и някакви други неща, които следват от цялата тази работа.